Здравейте отново с темите, които ви вълнуват, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Спирам се на два въпроса, които са свързани. Единият е на Добромир Добрев и е въпрос за представянето и състоянието на Валтери Ботас в момента и възможна ли е размяна с Джордж Ръсел. И втория въпрос е на Стиляна Вълева, който също касае бъдещето на Валтери Ботас и доколко са верни слуховете, че Джордж Ръсел и Ландо Норис ще заменят настоящите пилоти в екипа на Мерцедес, поне такова е мнението на Зак Браун от Макларан. Да, темата с евентуалната замяна на Валтери Ботас още преди края на настоящия сезон беше повдигната от английските таблоиди, мисля, че в седмицата преди Гран При на Испания. Естествено, той трябваше да отговаря на подобни въпроси с пристигането си в Барселона и още по конкретни бяха тези теми разисквани от Тото Волф. Като Тото Волф категорично отрече подобни слухове да има за замяна на пилотите през 2021 година. Нещо, което аз съм абсолютно убеден, че няма да се случи предвид начина, по който Тото Волф управлява отбора си в последните години. Подобно сътресение е абсолютно излишно, ненужно и в крайна сметка няма да доведе до нищо добро в представянето на Мерцедес и на Льюис Хамилтън от другата страна на бокса. Така че това абсолютно невъзможно според мен да се осъществи при нормално развитие на шампионата. Що се отнася до самото представяне на Валтери Ботас, Валтери е много силно разколебан след края на миналогодишния сезон, след това, което се случи в Бахрейн с ангажирането на Джордж Ръсел, но и преди това. В крайна сметка той в продължение вече на няколко години се опитва с чиста скорост, с едно силно представяне да победи Льюис Хамилтън и според мен вече абсолютно убеден и самия той, че така просто няма как да стане, а друг начин Валтери не би искал да има за спечелване на титлата във Формула 1, която в крайна сметка е крайната цел. Според мен той е абсолютно наясно с начина, по който функционира Мерцедес, с начина, по който функционира Хамилтън, с голямата битка, която ще се води през 2021 година. И да, може отново да изпитва така дискомфорт от това, че той вероятно няма да е в нея, но ще бъде в една много особена, много специфична роля. Смятам, че в крайна сметка голямото умение на Тото Волф е да успее отново да го мотивира, да го накара да бъде близо до лидерите, да прави по-малко грешки или да не прави никакви грешки. Валтери в продължение, впрочем, на доста сезони прави много малко грешки, но те пък имат много голямо значение, ключово значение. И честно казано си мисля, че един по-силен Валтери е много по-полезен за Мерцедес, много по-полезен и за Льюис Хамилтън. Скоростта му в една обиколка също сме разисквали много пъти. И от тази гледна точка си мисля, че ако всички тези изисквания, които има към него, бъдат изпълнени и ако Мерцедес по един или по друг начин успее да наделее и в този шампионат с Льюис Хамилтън като отбор спрямо представянето на Red Bull и договорите и преговорите, които се водят с Хамилтън от една страна, а с Радклиф от друга страна, изобщо с цялата тази структура за продължаване на тяхното участие в Формула 1 през 2022 година бъдат успешни, то при всички случаи аз не бих се изненадал, ако Мерцедес дори запази състава си за 2022 година в формата, който има в момента. Да, окей, Зак Браун, много хора предполагат и изобщо са на мнение, че Мерцедес вероятно ще промени напълно състава си през 2022 година. Да, със сигурност Ръсел е на pole position за евентуалното участие в този отбор, но не съм убеден, че всичко ще се случи точно по този начин.
Особено след това, което стана на Имула в инцидента между Ботас и Ръсъл и реакцията, която имаше след това от страна на Тото Волф, ми се струва, че доста неща вече започват да се променят като визия в Мерцедес за евентуалното им участие в следващите няколко сезона. Не казвам, че това точно ще се случи, но първо Тото Волф няма също да продължи много дълго да ръководи отбора. Не съм убеден още точно колко време ще бъде той начало. При евентуалната му смяна, да, състав Ландо Норис и Джордж Ръсъл изглежда напълно логичен, очакван и начало на една нова ера за този отбор, вероятно и без Тото Волф, без Хамилтън, без Джеймс Алисън, т.е. всичко това, което полека-лека той тъй ли иначе се променя в Мерцедес, вече ще бъде като край на една епоха, започва една следваща епоха, но дали пък няма да опитат да продължат още малко доминацията си и с новите правила, с новите технологии, за да докажат, вече не знам аз какво да докажат, че са най-великите в цялата история на Формула 1. Това също е възможен вариант. Тъй, че не съм склонен да приема тази прогноза на Зак Браун, че вече състава на Мерцедес за 2022 година е сигурен, че Ръсъл и Ландо Норис или Ботас, ако Ботас изобщо можем да смятаме, че ще остане в отбора без Хамилтън. Тъй, че това са неща, които трудно можем да прогнозираме. Ботас е много разколебан, наистина смятам, че трябва да се стабилизира в следващите няколко състезания и ако тази битка с Red Bull продължи да бъде малко или повече в полза на Мерцедес и на Хамилтън, си мисля, че може да има един съвсем различен сценарий за развитието на отбора в следващия сезон поне. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.